Здравейте, велики фенове! Здравейте, велики фенове на футбола! Ето, ще проследим а... малко стара великата среща между отборите на Рогош и Бяла Слатина. О, нападат, нападат Рогош! Да о, о, какъв изстрел! О, о, Бяла Слатина! Как ги изненада просто Бяла Слатина? О, о ще... Ай, извиняй. Това просто е обръщалката на сезона. Сега там Вила срещу Три Орли. Их, какъв вистрел, какъв гол. Аржентина срещу Ферари Скорост. Е, Ферари Скорост показаха слабостите си в защита. И, аре бе, мама му стара. Просто бриллиантна. Айде! Ай! ай. Ей, малко... сани и бич срещу Обена. Просто... Не знам какво да кажа. Ами, продължаваме с тази великолепна игрица. Ето ги, ето ги. Хубаво, -ху, извинете, вече се прозявам. Ето ги. бяха те, бе. ми uh, ми бистрица срещу горно... И аз не знам какво. Е, стига, бе. Ей, сега тук е интересно, сега на дъжд. Удогорец Разград срещу партизан Велград, да видим. Uh, партизаните атакуват. Oh, Стойче Стоев вика, ето от трибуните Стойче Стоев вика. Защо ме изгонихте? Защо ме изгонихте?

Просто великолепен матч се получава. Охо! О, каква класа! О, -о какъв изстрел! Какво брелято попадение! Тук трябва да има игра с ръка. Не, това е врата, все пак. Да не забравяме. Айде, бе, човек. Ай, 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 ай. Охо, вижте какъв шпагат направи.